Добър ден, уважаеми зрители! Последното за година предаване Код култура. Изложба, рисунки и илюстрации на големия български творец Иван Кирков. На 160 работи на художника са показани в залите за временни експозиции на Градската художествена галерия в Пловдив. Творбите разкриват един човек вселена, живописец, илюстратор, монументалист, художник в киното, сценограф в театъра, изключителен еродит, който обичаше света и младите хора и им даваше всичко от себе си. Невероятен рисувач, постоянен и целенасочен в работата си, със своето творчество Иван Кирков обогатява българското изкуство. Изложбата е памет за художника, който напусна този свят преди 3 години и естетическа наслада за почитателите на изкуството му. Емблематичният творец Анастас Константинов се завърна от Съединените щати след представяне в Select Fair на Art Miami Week, място на което водещи галерии от цял свят представят изкуство както на стари майстори, така и на съвременни творци. За да видят това изкуство, през изложбените площи за няколко дни преминават 50-60 хиляди критици, арт-дилъри, експерти, колекционери, а продажбите достигат до 1 милиард долара. Слава във висените Богу и на земята мир между човеците. Изложба по това мото е подредена в Културния център на Радио Пловдив. Тя е по инициатива на студенти от катедрата по теология на Пловдивския университет Паисий Хилендарски. В нея се представят 21 пловдивски автори от различни възрасти. Най-малкият участник е първокласник. Експозицията показва, че напоследък има едно завръщане на младите хора към духовното, защото те не намират никъде другаде отговорите, които търсят. В изложбата са включени различни икони. Всеки от авторите рисува от това, което му допада най-много, защото иконата, която се изписва, трябва да е близка до този, който я сътворява и който по някакъв начин излива душата си и вътрешното си усещане върху пърното. Празнична изложба е подредена в галерия Аспект. В експозицията са представени картини малък формат на 25 художници. Една пъстра палитра на съвременната българска живопис, в която могат да се видят както произведения на автори, с които галерията работи през годините, като Нетко Итинов, Илия Желев, Цветан Лазаров, Грога, Румен Нечев, Румен Михайлов, Ганчо Карабаджаков, така и на нови за арт-салона творци Цветан Казанчиев, Пламен Монев, Добрин Вътев, Фоти Фотев. Със свое произведение присъстват и Ангел Гашев, Ангел Василев, Валерий Нели Ценови, Владимир Чукич, Нина Иво Петрови, Михайла Иванова, Вихра Григорова, Здравка Василева, Валентина Сенов Хъкъла, Николай Дробрев, Недел Чунанев и Хикмет Четин Кая. Изключително интересна изложба може да се види в залите за временни експозиции на Градската художествена галерия. Там са подредени рисунки и илюстрации на Иван Кирков, чието силно творческо присъствие се усеща в цялото българско изкуство. За него Светлин Русев казва: изключителен художник със значение за истинската сериозна съизмеримост на българската духовност, с най-доброто в съвременния свят на изкуството. Всичко, до което се докосваше, носеше белега на неповторим и високо култивиран талант. Живописец, илюстратор, сценограф, монументалист, Иван Кирков беше колкото модерен по дух, толкова и класически завършен и изваден като пластическа стилистика. Преди още нашето поколение да се осъзнае и събуди за артистичен живот, Иван Кирков разговаряше на ти с европейската пластическа култура. В изложбата са показани 168 творби на майсторото, част от които са притежание на галерия Люнион, а друга на частен колекционер, пожелал анонимност. Експозицията е прекрасен подарък за пловдивчани и гостите на града и спомен за големия Иван Кирков. Иван Кирков е едно от големите имена в така от втората половина на 20 век в българското изобразително изкуство. Създал така много шедьоври още от така от младостта си. 61-а година с картината на морския бряг, оттам след това Пиета и много други. Заема едно много значимо място и като живописец, и като илюстратор, като монументалист и като сценограф и художник в киното. Една универсална личност, която така, всичко създава с голяма ерудиция, познание, с
виталитет и изключителна виртуозност. Изключителен рисувач и вие може да се убедите. Тук има един акварел, който е рисуван, когато той е бил на 14 години. Да видите какво майсторство. Това е едно дете, което става юноша. И каква зрелост има и какъв майсторлък. Невероятен. Той е просто талант, надарен от Господа. Един човек вселена. Изключителен ерудит, невероятен творец, много интересен човек, който обичаше света, обичаше младите хора, даваше им всичко от себе си. Да, една много интересна изложба, защото много от тези творби, които са представени тук, и слава Богу, че вече са в ръцете на добри колекционери, говорят и за едно по-ранно време. Тъй като много години съм Във времето съм си контактувала с него. Говорили сме както за изкуство, така и за много човешки неща. Той е отдал много дълго време на декоративността, на театъра, на киното, на много други неща. Той е автор на украсата в Централна гара София и могат да се изброяват безкрайно много неща вече. Много негови почитатели направиха негови каталози, включително Жорж Трак, включително приятелчета от Асеновград, които направиха каталози, в които има само портрети или само тези ранни рисунки, които той беше събрал. Имаше намерение да изхвърли, Жорж Трак ги събра, направи един великолепен голям каталог. Тъй като творбите са много малки по формат, те привличат още повече зрителя, защото човек може да остане насаме с тези неща. Ще срещнеме детски илюстрации, ще срещнеме по-сериозни творби, илюстрирани от него. Ще потънеме в едно друго време, ще придобиеме повече знания за самите себе си и за този автор, който наистина за мен е най-големият български художник. С всичките му възможности да преподава, да открива модерното, да се влюбва в малките и дребните неща, да помага на младите хора, да се почувства неговото време, неговата любов към изкуството и най-вече дано хората могат чрез творбите му да усетят неговата ерудиция. Защото не само в неговото време, в много времена много малко хора могат да бъдат големите ерудити на своето време и да предават тази ерудиция на хората, които имат отворени сърца и сетива, за да могат да ги поемат и да продължат неговия път нататък. В 2013 година беше изключително добра за художника Анастас Константинов. След редица успешни изложби, неговото изкуство отново беше показано в Съединените щати на Select Fire в Майами. Ето как беше представен творецът. Всеобщото мнение за Анастас е, че е най-значимият жив български художник. Мястото му в европейската история на изкуствата вече е запазено. Политическият контрол на източноевропейските народи е мотивирал създаването на част от творбите му, което от своя страна е довело до популяризирането им извън границите на България.
Те стават известни в последното десетилетие. Интересът към картините му бързо расте, тъй като Анастас Project САЩ, свързан с популяризиране на изкуството му на Запад, навлезе във втората година от неговото осъществяване, художникът е вдъхновен да сподели своите творби, създадени в Съединените щати и с всички вас. Миналата 2013 година за мен се оказа много успешна, тъй като тази година успях да участвам в една изложба в Париж, покана на Кристиан Норберген. Това е едно голямо световно име, куратор и критик. И чрез неговата покана мои творби попаднаха в Шваб Бобур галери. Това е една от топ галериите на Париж. След това последва тук една моя изложба в моята галерия, която беше много успешна, която направи много силно впечатление с някои от произведенията. И годината я завършвам с участието си на Art Miami в Miami Beach, където бях представен от Starry Night Exposure с 6 картини. 2013-та е успешна и с това, че навлезахме във втората година на моя американски проект. Тъй иначе този 4-годишен проект стартира по идея на господин Майкъл Анджело Чели, който се явява и мой менеджер на североамериканския пазар. И тази успешна работа беше предшествана с Open Studio, т.е. една изложба, която беше направена в Питсбърг, която също мина много успешно. И сега 6 от тези творби, които са нарисувани в Америка, попаднаха на Art Miami Week в Miami Beach. Така че аз съм доволен от това участие там и поради факта, че можах да придобия информация за това грандиозно изложение. Моето участие беше в Select Fire Fair. Между другото, участието е значимо, но от друга страна човек, информацията, която може да получи, е може би даже още по-значима за тенденциите на развитие на световното изкуство. Защото, може би, не може би, ами това е най-голямото и най-сериозното изложение в света за изобразително изкуство, като се има на предвид, че там минават между 50 и 60 хиляди посетители. Като тези 50-60 хиляди посетители, между тях са специалисти, като куратори, експерти, минават колекционери, галеристи. Мястото, освен за продаване на изкуство, то е и за контакти, така че след завършването на моето участие ти първо предстоят разговори с арт дилери и галерии, които ще бъдат водени в Америка от моя менеджер. Впечатляващо е и така и любопитно като факт е статистиката, която показва, че последните години за една седмица, докато траят тези изложения, се реализират продажби за 1 милиард долара. Експозициите са много впечатляващи и много разнообразни. Могат да се видят всякакви тенденции в изобразителното изкуство. Включително тук в каталога човек може да види и участието на известни, утвърдени и скъпи имена. Може да се видят и галерии, които представят старо изкуство. По това имам предвид, че има галерии, които представят Шагал, Модиляни, Пикасо, Хуан Миро. Включително могат да се видят и най-новите тенденции, представени примерно в лицето на една вече много голяма нашумяла звезда, каквато е Марина Абрамович. Могат да се видят много интересни неща от едно голямо име Косама, която е известна, много известна японска художничка, много направления на американското и на световното изкуство. Включително могат да се видят и едни чисто декоративни неща, които при нас много не бих казал, че харесвам, понеже изкуството явно в последните години има една такава тенденция да се наглася към
към интериора, което аз не го намирам за добро. Така че от тази гледна точка има много художници, които рисуват разни квадрати и разни линии, които просто не можеш да ги различиш като автори. Включително има едно много силно влияние на Демиан Хърст с неговите точки. Появили са едни художници, които по най-различен начин слагат тия точки върху платната. Има инсталации от най-различен характер, както и рисунки. Ще представя една рисунка на Паскиа, горе-долу е това формата рисунката, колкото е каталога. И тази рисунка беше с цена 300 000 долара, с черен и червен молив беше направена. Има и неща на Шагал и Хуан Миро, на Модилиани, които са на респектиращи цени. Аз още 2004 година имах възможността да присъствам на търг, бях вътре в залата и пред очите ми се продаде един такъв подобен портрет, какъвто и тук е показан на Art Basel Miami Beach. Този портрет там се продаде за 32 милиона долара и 325 хиляди. Имаше картини на Пикасо, които минаха на търг, които не бяха толкова скъпи, едната за 9, другата за 12-13 милиона долара. Така че тия цифри ги казвам така заради любопитството на хората. Едва ли това е най-важното за изкуството, защото не случайно в Америка те инвестират толкова много пари в изкуството, защото това, когато е истинско, върви нагоре и поскъпва. От тази гледна точка моя арт менеджер също е инвестирал вече немалко пари по този американски проект и аз мога да кажа едно единствено нещо. Бог да благослови нашия труд, защото това, с което сме се захванали, не е лесна работа и пътя е стръмен и не е много къс, защото в Америка тия работи са свързани с средства. Естествено, че при продажи се получават и такива цифри, каквито в Европа няма, но докато се стигне от там не е много лесно. Можах да се запозная с човека, който всъщност представлява Starry Night Exposure. Можах да разговарям за моите картини, можах да чуя едни хубави положителни оценки. Можах да се срещна с хора-купувачи. Оказва се, че има и познавачи и ценители, които доста разбират от изкуство. По принцип, това правене на живопис, което сме свикнали да виждаме в Европа, малко отсъства на американския пазар. Оказва се, че тези неща, които са направени доста добре с маслени бои, имат ценители, които ги оценяват, така че можах да чуя ние много ласкави оценки за моето участие и за живописта, която правя. В същото време с моя менеджер постоянно това обсъждахме. Какво виждаме, какви са тенденциите, какво се продава, какво е на пазара. Понеже от тебе говоря за тенденциите, може би да има и едно нещо, което да не е много добро, когато човек проследи какво се показваше там на тези изложения. Аз лично си го обяснявам така, че може би галериите по някакъв път натискат художници да рисуват в определена посока, защото това се реализира на пазара, което не е много добро като тенденция, но тъй ли, че имаше и неща, които са уникални, които си заслужаваше да се видят. И ние направихме контакти с няколко арт дилера, които имат галерии в Нью-Йорк. Включително преди да си тръгна, аз вече получих една покана за самостоятелна изложба в Нью-Йорк. То поначало не е малко това, че да попаднеш да участваш, защото журито е много строго. Там е много трудно се влиза на това ниво. Понеже журито, в него има експерти, има хора, които разбират от изкуство, хора от основателите на този панаир. Има експерти, хора познавачи, така че там излагането на картини означава, че вече ще има кой да те забележи, че има какво да се случи. Човекът, който ми помага в Америка и който е ръководител на този проект, той е много щастлив с това, което рисува, защото преди да почне проекта, той се допита до експерти. Експертите му казаха, че това е уникално.
значи тя ги интересува ти да не си копия, да не си индиго. Тоест, когато рисуваш да приличаш на себе си, и от тази гледна точка аз нямам никакъв натиск да рисувам в определена посока. По-скоро той е много щастлив, че това, което правя, е в правилната посока. Това е много голям шанс, защото има възможност да те видят познавачи, експерти, ценители, купувачи, защото също не е без значение, когато картините се продават, при кого отиват, дали са топ колекционери или някакви случайно така нещо са харесали и някъде ще попадне изкуството ти и няма да се знае нищо за него. Така че при положение, че тия купувачи там, които са от топ колекционерите, също има много голямо значение, освен това, че ще видят арт-дилъри, галеристи и т.н. хора, които се интересуват от изкуство. Така че успех, и то много голям успех. България има талантливи хора, има мои колеги, които са талантливи, които обаче, тъй един, че ако нямат шанса да покажат това пред света, това си остава тук и няма кой да го види. И остане ли тук, той никога няма някой, който да го види, който да е от това ниво, за което говоря на това изложение на Miami Beach. Оказва се, че изобразителното изкуство е нещо много важно, нали? Това не може да се внуши тук на хората много лесно. Ако погледнем така назад във времето и видим траките, значи как са изглеждали тия хора, какво са правили, какво са стрували, ние съдим само по произведенията на изкуството. Тези предмети, които са останали, те са произведения на изкуството и по тяхната изработка, по тяхната направа, ние съдим за културното ниво на това общество. Така че един ден сигурно няма да се помнят кой е бил кмет на културата, кой е бил министър на културата и кой къв е бил. Ами това, което създават ръцете на художниците, ще говори за нивото на цивилизацията. И от тази гледна точка има държави, които си имат културни програми, които финансират изкуството, финансират музеите. И има направени акционерни дружества към големите музеи, както да кажем Метрополитен музей, както е Музея за модерно изкуство в Нью-Йорк и т.н. по света музеи. Има финансова помощ и към отделните художници, помага се на млади художници, правят се резиденции. Включително тази организация, която мен има представя, за това казвам организация, защото те не са само галерия, те имат и галерии. Имат и места за резиденции, където канат художници и поемат разходите от една седмица до 12 месеца, зависи как ще бъде заявено това нещо. Така че има форми, които са измислени да помагат на художниците. И от тази гледна точка на тия талантливи хора, които са тук, да кажем, и в България, и в Европа, ако на младите художници не им са отдадени едно рамо, те просто престават да рисуват. А пък специално в България за младите художници е много трудно. Защото те много трудно получават достъп до галериите, защото галериите гледат да продават нещо, което е на някой по-известен автор, за да могат да съществуват, тях не ги канат. Те млади хора нищо не получават и трябва да се чуват как да си купат боите, как да работят. И така с болка го казвам, че вече познавам няколко много талантливи млади художници, които спряха да рисуват, взимаха да се занимават с някакви компютърни работи, да могат да изкарват по някой лев и така. И трябва да се мисли в тази посока, не може да чуваме едно и също изречение, няма пари. За съжаление, това не се случва в България. Лично аз съм свикнал, че трябва сам да си ги уреждам тия работи. Сега в случая в Америка аз имам помощта на финансовата помощ на екипа, който работи с господин Майкъл Анджело Чели.
Така че там е една група от хора, които мислят за това и те помагат всъщност на един художник, т.е. на мен. Така че аз получавам една помощ. Но не от моята държава, а от американската страна. Веднага след завръщането си от щатите, Анастас разбра от нашия екип, че Пловдив е преминал успешно първото препятствие по пътя си към Европейска столица на културата през 2019 година. Аз лично мисля, че Пловдив заслужава да бъде културна столица, затова, защото тук има много натрупана култура от различни цивилизации, има какво да покажем на света. Много е важно организацията на това събитие да прескочи рамките на провинциализма. Тоест всичко това да бъде подготвено много професионално и така да бъде направено, че да свърши работа. В това отношение, каквото съм видял по телевизията, ми струва, че София за сега води. За сега води смисъл такъв, направени са филми за София, направена е нужната реклама. Може би в Пловдив трябва да се помисли в тази посока повече. И трябва да се прескоча и това ниво на така, елементарни отношения, които бележат един провинциализъм. Трябва да се гледа малко по-широко и малко по-надалече. Трябва да се ползва опита на други държави, които са по-напред от нас. В това, в представенето. Ако има някои така, хора, които да помагат с малко повече опит, може и да стане. Но Пловдив определено заслужава. Трябва да направя равносметка за 2013 какво се е случило на фона на тази ужасяваща криза в България, към която се прибави и политическа. Много добре знам какво говорят художниците, как се оплакват, че нищо не върви. Моите работи върват благодарение на контакти ми с чужбина. Значи, тук е нещата последните две години, това, което се случва при мене, и моето изкуство се реализира почти цяло в чужбина. И ако не са моите контакти и моите продажби в чужбина, не знам какво ще стане, всичко трябва да спре. От време на време появява се и някой от София, който проявява интерес, но специално в Пловдив е, мисля така, доста трагично положението по отношение на пазара на изкуството. Така че за 2013 аз съм доволен, защото направих тази изложба в Париж, която така се отбеляза така сериозно и от френската критика. Направих тази изложба при мен, която показа ни съвсем нови творби. Направих това участие на Майами Бич. Така че съм доволен от годината. Сега за до година, дай Боже, да сме живи и здрави и да се случат и още по-хубави неща. Пожелавам го на всички. Пожелавам и на колегите малко повече кураж, защото наистина не е лесно положението. И въпреки, че притесненията са големи, мисля, че художника в край на краища е направен и да работи в такава среда, защото съм виждал автори в едни задоволени общества, където край на краища резултатите им, които постигат, не са чак толкова добри. Така че по някакъв път трудният живот е и от полза за художника. Но мисля, че е време нещо в България да се подкрепне и да нещата да тръгнат малко по-добре, защото хората вече нямат доверие на тези измамници в политиката, искат наистина нещо ново да се получи, искат България да потегне напред. Аз си мисля, че малко обратно на икономически теории, аз разсъждавам, че то е точно обратното. Ако изкуството тръгне нагоре, то ще дръпне икономиката. Това знам, че много хора няма съгласат с мене, но всъщност духа е проблема. Ако хората имат дух, това означава, че те ще си създадат икономическите отношения. Но ако го има този дух, това означава, че изкуството ще върви на високо ниво. И ако върви на високо ниво, няма начин да не бъде забелязано от чужбина. Има хора, които разбират и които, ако знаят, че е нещо ценно, ще дойдат, ще го открият, ще го намерят.
Не може български народ да изглежда малко по-смигнат, както хората изглеждат оттатък, както си казват добър ден с усмивка. И оттам да си пожелаем, като искаме някаква промяна в обществото и тези, които ще ни ръководят, да бъдат по-честни хора, за да живеем ние по-добре. Галерия Аспект можете да усетите невероятната мощ на работите малък формат, когато те са сътворени от големи майстори на четката. В изложбата са показани работи основно на автори, с които галерията в годините работи, основните художници на галерията. Има, разбира се, и няколко нови имена, защото трябва задължително да има интрига. Получи се една много хубава, пъстра, свежа и цветна коледна изложба, за която получаваме много хубави отзиви и поздравления. Се надявам, че всеки, който дойде да я види, ще бъде доволен от това, което ще му предложим. Сред познатите автори на галерията, с които работим вече толкова години, ще спомена Нетко Итинов, който е направил много красиви естетски рисунки, специално за изложбата. Илия Желев с 4 миниатюри 15 на 15 в един малко необичайен за него стил с преобладаващо бяло светло, с зимно настроение. Валери Ценов, Нели Ценова, Иван Христов Грога, Цветан Лазаров. Това са все автори, с които са много добре познати на публиката. Автори, които представяме за пръв път в галерията. Искам да отбележа Цветан Казанджиев, който показва 3 живописни платна, въпреки че той е по-скоро известен като график. Но едно необичайно негово решение – 3 живописни платна в кръгла форма. Също така ново име за пръв път присъства в наша изложба е един варненски художник Пламен Монев, художник от Бургас Добрин Вътев. Общите изложби са трудни за галеристите, защото са много трудни за аранжиране. Наистина, аранжирането на тази изложба ни отне много време, много енергия и мисли, кое как, кой до кого да бъде поставен. Наистина е така. Но ако човек успее да открие някакъв порядък в целия този хаос и да създаде една аранжировка, която да бъде хармонична по някакъв начин, мисля, че тогава се получават много интересни ефекти и се надявам ние да сме го постигнали този ефект. Експозицията под мотото «Слава във висините Богу и на земята мир между човеците» можете да видите в културния център на Радио Пловдив. Авторите са на различна възраст, но всички те възприемат иконата като отражение на православната вяра. Иконописта е творческо-сакрален акт и това пробваме да възпитаваме във всички, защото иконата е всъщност зримата вяра, защото вярата, както знаете, това е едно вътрешно усещане. Всеки един автор го прехвърля върху дъската или платното, върху която рисува. В момента има едно завръщане към духовното, защото повечето от младежта не намират отговорите, които търсят. Защото материалният свят, в който те са заобиколени, и цялата тази негативност от сутрин до вечер, просто по един или друг начин им се отразява. И всъщност вярата е това, което ги крепи и в което те намират своите отговори.
Разнообразни са иконите, показани в експозицията. Включени са и образци, които са на Рубльов ангела, също така свети апостол Ен, който е пловдивският покровител, свети Паисий Хилендарски, който пък е базиран на икона, която е малко по-ранна, и тя от Шелехов, която е най-ранното изображение в България. Има и атонски икони, има синайски икони. Всеки е рисувал това, което на него му допада, защото това е много важно, иконата, която ти изписваш, всъщност да бъде близка до душата ти, защото това е най-важното. Ти изливаш душата си върху дъската и по един или друг начин това трябва да е близко до тебе, до същността ти. В иконописта има канони, но канона не може да се възприема като забрана, а това е по-скоро една рамка, в която трябва да се движиш. Защото образът на Богородица, всички знаеме как се рисува. Богородица е с определени одежди, с определена изказност като лик, като облик. Защото самата икона, това не е портретно изображение, тя всъщност по-скоро показва тази същност. Тя е този лик, който рисуваме. Никога не могат да съществуват две еднакви икони, защото личността на зографа винаги се отразява. Тук имаме икони, които са авторски интерпретации на даден светец. Не са точно копия. Така че специално когато се работи с деца, образите, които се получават, въпреки че гледат дадени образци, са съвсем различни, но това е всъщност детето, което вижда в дадения светец. И затова насърчаваме да се развиват в тази област. Религията не е предмет, който може да се преподава в строго академичен, по строго академичен начин, защото това е по-скоро възпитание. И това е едно възпитание в тези духовни ценности. А за децата рисуването е нещо, което е много присъщо. И по този начин те могат да бъдат въведени много лесно в правата вяра, да им бъдат обяснени нещата. И в повечето случаи по някой път им звучи дори като приказка житието на даден светец, защото ние винаги ги запознаваме с житието на светеца, който рисуват. Но не бих казала точно приказка, това е по-скоро една история, която те научават. Асема Вродиева участва в изложбата с първата нарисувана от нея икона. Тя е студентка по теология в Пловдивския университет Паисий Хилендарски. От много малка започна да се интересувам от митологии, от всякакви такива духовни неща. Минала съм през почти всички възможни религиозни течения и в България, и в чужбина. И в крайна сметка реших, че аз съм българка. Християнството от векове вече е наша религия в България, така че реших, че православната теология е най-доброто решение. Иконата на Архангел Гаврил се рисува 2 месеца. Първата ми икона е от Синайското благовещение и доста трудно беше, но в крайна сметка се справих. Първо, защото обичам ангели, смятам по-нататък да се занимавам с ангелология и да специализирам в това, и смятам, че в България много неща има, които трябва да се кажат все още. И по тази тема за ангелите, както и като цяло богословието ни има още много да се развива и трябва да работим в тази насока. Рисуването на икони успокоява, кара ме да се чувствам духовно по-извесена и затова ще продължавам да сътворявам икони, казва Ася. Една райска градина, която си е лично моя интерпретация, абсолютно фантастика, и освен това Света Анна. Намерих едно прекрасно изображение на Света Анна с Богородица, което просто трябва да се изпише. Канони има навсякъде. От канони е изградена самата ни вяра, но смятам, че въпреки това ние сме личности и може да имаме малката свобода да интерпретираме нещата по свой собствен избор. Както и Бог, смисъл, ни е дал свободна воля и свободен избор, правото на избор. Така че каноните не стягат. Те просто посочват някаква дадена идея, какво е хубаво да се направи, но въпреки това може да го промениш леко, за да представиш себе си.
следващата година да е още по-светла от тази и просто нещата да започнат да се оправят, да се обърнем към духовното, а не към материалното. Това беше всичко в последното издание на предаването Код култура за 2013. Екипът ни ви пожелава весела нова година. Празнувайте, бъдете здрави и обичани. Никога не спирайте да мечтаете, да правите света по-добър. Надявам се, че и през 2014 ще бъдете с телевизия DCTV. Ще продължавате да сте и наша компания в пътуванията ни в света на прекрасното с предаването Код култура. До нови срещи!